Здравейте, аз съм Християн Живков, професор на гимназия Васил Левски в Ямбол. Аз съм от 9 клас и днес ще ви представя автоматизирана система за сортиране, която използва Arduino. Както виждате, тук имаме Arduino мегаплатка, която е програмирана в езика C++ и използва малко от библиотеките на Arduino. Тук е буталното, което ще бута цветните купчета, които ще ходят долу по поточната линия. Този сензор тук ще идентифицира дали самото купче идва в този сензор, който идентифицира цветът, и после тук на този, който ще спре поточната линия и ще активира роботизираната ръка, която ще слезе, ще хване купчето, после пак ще се издигне, едно от съответните кошчета ще се отвори, ръката ще отиде и ще постави купчето вътре, след което ще се върне на оригиналното си място и кошчето ще се затвори. И сега ще ви демонстрирам. И сега, както виждате, ще отвори съответното кошче и ръката ще постави вътре купчето.